Кадрите с красиви жени в папараци никога не свършват. Време е два легендарни родни секс-символа да изгреят на екрана. Юлиана Дончева с 167 вредни химикала по себе си. И това е така, защото точно толкова се съдържат в ежедневната й козметика, преброени от нея самата. И това не е заглавие от жълтата преса, а цитат на Юлиана от представянето на новата й книга. Сред поканените на събитието бе и вечният секс-символ на българското кино и театър Аня Пенчева. Актрисата е известна с това, че не обича да е под светлините на прожекторите на всяка цена. Появата и поради тази причина се оказа истинска сензация за гостите. На 12 септември Пенчева стана на 61 години, но бунтарският и дух и имидж определено нямат нужда от ботокс, а само от екстравагантно кожено яке. Аня, която е близка приятелка на Юлиана, привлече целия женски и богемски кръг около Дончева. Мария Гроздева, Джуджи, Таня Дикова. Изненадващо присъствие отбеляза и Весела Нейнски, която отдавна не беше се появявала в светските салони, почти от времето, когато стана известна с връзката си с латино-мачото Освалдо Риос. И точно когато екипът ни се зачуди, защо тази година до Юлиана не са любимите и мъже, половинката и Стъки и Станислав Младши, те се появяват, за да я подкрепят. Красавици от 23 държави дефилираха с традиционните за страната си носии във вечерта на нациите. Дефилето е голямата атракция на втория тур от конкурса Lady Universe, организиран от Цвети Разложка. Но лично според нас и тя не остана по-назад, като се пусна в Инстаграм по официална рокля и кецове. Сред толкова красавици няма как да не бъде и репортерката на папараци Елизабет Методиева, която освен че също е носителка на титла за красота, е и водеща на шоуто. Мислите ли, че конкурс за красота може да мине без Гери Дончева? Не, не може, разбира се. В случая не е сред претендентките, а гост. Откриваме я с приятели, който обаче е по-заинтересован от поднесените ястия, отколкото от момичетата около себе си. В заключителната гала вечер Гери вече е във вихъра си, и то като водеща. И макар че почти всички момичета получават признание и различни награди, една единствена стана Lady Universe 2018, Алиса Мисковска от Балтийските републики.